Здравейте! Тук съм на едно пак много хубаво място. С изключение на буклука, разбира се. Така. Сега ще спускам умрялото куче, долна част. Горната част е тук, през тая горичка от върха надолу, до тук. Аз съм. Отей там. Пътечката, дето е. Не знам дали соча правилно. Там се вижда една пътечка. На пътя. Точно дето соча. И сега ще я спусна долната част. И ще се прикарам, както винаги. Супер. Днеска е облачно. Но иначе не е много студено. Около 4-5 градуса го гледах на външния термометър на терасата. Приятно така, лек ветрец има от време на време. Не е много студено. Сега като се изкачвах, имах, точно имам де, един проблем с колелото. Колчето, хидравличното, дето е на седалката, за да изпуска, ще отида да го оправя после, след време, като се върна в града. Днеска по-късно. Ще го дам на майстор. Не се занимава щото на мен. Да го оправя. След време ще видя. Възможно е след време да си направя един Patreon профил или нещо подобно, който иска да ме подкрепи. Може да го направи там, защото както чувате от мене, някои части се развалят по тия колелета. За сега е само това. Колчето. Теле, че то ще струва ремонта му колко някъде към, може би, 5-6 лева до 10, нещо такова сигурно. Минимална сума. И така, приятно гледане. Забавно се започва.